Здравейте и добре дошли на гражданското изслушване на кандидатите за омбудсман, организирано от неправителствени организации, за да покажем уважение към техния труд за организирането на това събитие. Ще ви прочета имената на всички организации. Националния младежки форум, форум гражданско участие, Български център за нестопанско право, Фондация за доброто, Български хелзински комитет, Амнести Интернешънъл България, Български институт за правни инициативи, Възможности без граници, Фондация за нашите деца, Младежка ЛГБТ организация Действие, Асоциация Прозрачност без граници, Social Future, Джамба. Благодаря на всички, благодаря на тези, които сте уважили събитието, регистрирали сте се за него и сте в залата. Благодаря, разбира се, и на всички, които ще се регистрират в платформата Слайдо и ще задават своите въпроси. Ще ги чуем малко по-късно. Домакин на събитието е Факултета по журналистика и масова комуникация в Софийския университет. Организаторите са поканили за участие и 6 кандидати за омбудсман на България. Поканата са приели 3 от тях. Ще ви ги представя по азбучен ред. Велислава Делчева, Димитър Маргаритов, Мая Манолова. Аз съм Добрина Чешмеджиева, журналист от Българската национална телевизия. Водя предаването Референдум, в което сме правили широки дискусии с представители на младежки организации. Получаваха се добре и се радваха на голям интерес. Надявам се и сега да бъде така. Преди да дам възможност на кандидатите да се представят, ще ви кажа няколко думи за регламента. В началото ще чуете всеки от тях да се представи с кратка биография, своя професионален опит и това, което го мотивира да се кандидатира за поста. След това ще развият кратко идеите си по основни теми, свързани с работата на омбудсмана. Ще има индивидуални въпроси към всеки кандидат, които са съобразени изцяло с техните платформи. А после всички тук в залата, както и тези, които ни следят онлайн чрез платформата Слайдо, ще можете да се включите. Така че ще ви очаквам да бъдете активни. Всички участници ще имат равно време, което с помощта на организаторите ще следим. Ето Надежда е тук с един лаптоп. Разбира се, няма да цепим с хирургическа точност, но за да можем все пак да бъдем в рамките на определеното време и всеки да се чувства равен до другия. Сега вече е време да дам думата за кратко представяне на кандидатите. Заповядайте, госпожо Делчева. Добър вечер на всички. Аз също искам да поздравя организаторите на този дебат, защото вярвам, че диалога с гражданските институции е един от основните механизми, с който ще работи всеки един от нас, ако бъде избран на поста омбудсман. И така, аз съм Велислава Делчева, имам повече от 20 години опит като правозащитник, юрист, който предимно е работил в областта на върховенството на правото и утвърждаването на правовата държава. През целия си професионален път съм се занимавала по някакъв начин с защита правата на хората, на човека и още от самото начало първото нещо, с което започнах да се занимавам, е всъщност правото за справедлив съдебен процес. Тогава работихме много активно за подобряване независимостта и ефективността на съдебната система. Все още в много съдилища, които посещавам, виждам информационните центрове, които бяха направени с наша помощ. Те все още съществуват и гражданите все още имат добър достъп до съдебна информация. Малко по-късно работих и в областта на правната помощ за хората в уязвимо положение. Отново моя гордост са създадената тогава гореща телефонна линия и регионалните центрове за безплатна правна помощ, които тогава все още бяха пилотни проекти, но съществуват вече толкова години, а мрежата от регионални центрове дори се разширява. Малко по-късно работех и по темата за детско правосъдие, която си ми остана болна тема, защото тя все още не е решена и ще видите, че за мен това ще бъде един от най-важните приоритети. И в последните няколко години работех с множество неправителствени организации, предимно в областта на гражданското образование, като моето вярване е, че трябва да повишиме правната култура на гражданите в нашата страна, за да може да имаме едни наистина добросъвестни и добри гласоподаватели.
Благодаря ви. Да помоля всички малко да приближите микрофоните, за да ви е по-удобно, а и да чуват в последните редове на залата. Господин Маргаритов, кратко. Не може повече. Основните моменти от вашата биография и професионален път и каква е мотивацията ви да кандидатствате за този пост? Добър ден. Най-напред бих искал да благодаря за поканата на организаторите, на нашите любезни домакини. В академична среда винаги е по-добре да се говори по тези теми. Това, което мога да кажа за себе си е, че съм юрист, както и двете дами, сред които имам честта да съм днес. Считам, че тази експертиза ще е важна, за да се получи един компетентен диалог, бих казал по-скоро, но и разговор и дискусия по въпросите, които ще обсъждаме. Като юрист съм работил в администрацията основно, в системата на 5 различни администрации през годините, като вероятно, макар и не само, с оглед на днешната тематика, най-важна е позицията председател на Комисията за защита на потребителите, която заемах в продължение на около 7 години, в периода 2015-2022. Считам, че в този период комисията доста активно взаимодействаше и с неправителствения сектор, и с държавните институции. Между другото, няма защо да крием, че в този период ние работихме и заедно с госпожа Манолова, тъй като тя беше в голяма част от него национален омбудсман, за решаването на редица кризи на момента и за решаването и на доста принципни въпроси, които висяха във времето и получиха благодарение и съвместните усилия, своето решение или пътя за своето разрешаване. Разбира се, обаче, темите и проблемите продължават да тревожат обществеността, не само потребителските, а и такива, свързани с защитата на социалните права, на правата на хората с увреждания, на правото на здраве, да не изрежем изчерпателно, но всъщност го казвам, защото в основата на моята мотивация да се кандидатирам за длъжността омбудсман е именно желанието ми да продължа да работя като защитник на гражданските права, разширявайки хоризонта на тази работа, с ясното съзнание, че мога да се справя, че опита ми ще ми помогне да бъда диалогичен и това да повиши ефективността в дейността на институцията. Благодаря ви много. Госпожо Манолова. И аз благодаря за поканата и за организацията на това изслушване. Едва ли бих могла да кажа нещо за себе си, което вече хората не знаят. Адвокат съм, като народен представител бях председател на Комисията за взаимодействие с граждански организации, която за първи път беше създадена в парламента по мое предложение. Омбудсман, политик, председател на гражданска платформа. И в всичките ми качества, на всичките позиции, през целия ми професионален път, винаги съм се занимавала с защита правата на гражданите, правата и интересите на гражданите. Така е и през последните 5 години, когато вече не съм омбудсман, заедно с екипа ми, особено през последната 1 година, в която няма нито омбудсман, нито заместник омбудсман, буквално играем ролята на граждански омбудсман. На ежедневна база офисът ни е пълен с хора, като ги подкрепяме за техните проблеми с банки, с колектори, с частни съдебни изпълнители, с различни монополисти, ВИК-та, ЕРП-та. Това са права, това са засегнати права от икономически силни субекти. Всъщност и аз като адвокат съм първия завел 3 колективни иска срещу мобилните оператори за безобразното им поведение с едностранни увеличения на месечните такси и с редица неравноправни клаузи. Много активна е работата ни през последните години в защита на правото на здравословна и благоприятна околна среда на българските граждани. Подкрепяли сме протести срещу кариери, срещу внос и изгаряне на отпадъци. Заедно с неправителствената организация за земята започнахме и спечелихме дело срещу изграждането на завод за боклук в центъра на столицата. Бих извела на преден план и защита на правото на изразяване на мнение на българските граждани,
аз и хора от екипа ми бяхме сред основните, които, образно казано, вадехме протестиращи млади хора от арестите през лятото на 2020 година, по време на всенародните протести. Естествено, защитавали сме и защитаваме и в момента и социално-осигурителни права. Над 100 дела абсолютно про-боно сме завели на възрастни хора, на хора с увреждания, с проблемите им с телковете. Изтече ли ми времето? Така че кандидатирам се за омбудсман, защото институционалната сила на това, което правя и в момента, в гражданско качество, наистина е безценна и ще даде много по-голяма ефективност на нашите усилия. Благодаря ви много и на тримата за представянето. Сега е време да ви чуем в дискусия по някои ключови теми, които са свързани с защитата на гражданските права, с отношенията между институциите и гражданите, отношенията между институциите и гражданските организации, това, за което и тримата говорихте, описвайки своя професионален опит. Има едно нещо, което не дава мира и преди малко, преди да започнем тук отново, влизайки в социалните мрежи, го видях, както някой беше написал, ние май трябва всеки ден да сме в траур или всеки ден да протестираме за нещо. Ужасяващата катастрофа на пътя Плевен-Луковит, 12-годишната Сияна, която загуби живота си по безумен, нелеп начин. Темата за катастрофите. Днес отново стана катастрофа на същия път. Темата за катастрофите. Темата за насилието над животни. Темата за зверското домашно насилие. Преди 10 дена едно семейство беше получило сметка от 6000 лева за вода. Сметките за парно, всичко. Много хора можем тук да се разплачем сигурно сега, ако заговорим за това. Какво бихте направили, за да се подобри диалога, доверието, отношението между гражданите и техните институции, което сега спекулативно го правя, разбира се, но в тези няколко примери, които давам, то изглежда безвъзвратно нарушено. Госпожо Делчева. Смятам, че омбудсмана е естествената платформа за един такъв разговор, за един такъв диалог между институциите и гражданите. И това, което мисля, че мога да надградя на това, което са направили предишните омбудсмани и смятам, че ще бъде много ефективно, е да разширя идеята за приемни по населените места. Като тук бих наблегнала на това да се работи не само в големите областни центрове, но да се направят такива приемни и в малките места, защото във всеки град има различни проблеми. Те трябва да се обсъждат с хората, така че това е едно от нещата, които със сигурност бих направила. На второ място бих създала платформа за публични дискусии отново в по-малките населени места, където заедно с местните и държавните институции, експерти и представители на неправителствените организации да дискутираме точно тези местни проблеми. Това ще даде възможност на гражданите не само да споделят проблемите, но и да имаме възможност да комуникираме различни начини за тяхното решаване. Завършете. И не на последно място ми се иска да засиля ролята на омбудсмана като медиатор в различните обществени и координационни съвети, особено там, където неправителствените организации нямат представители. Ще говоря с неправителствените организации, те ще могат да използват омбудсмана като глас в тези обществени консултативни съвети. Казвате, ще използват омбудсмана като глас. Госпожо Манолова, ако трябва да бъдем откровени с хората, за повечето от тези теми хората казват, вижте, аз искам справедливост. И те я искат от всеки и я търсят от всеки. От АПИ, от този, който му дава вода, от този, който му пуска парното. Вече съдебните казуси не смея да ги намесвам. Докъде е реалистично да очакваме, че омбудсмана може да помогне за тази връзка между институциите и хората, които изискват от тях? Това, което направих през периода, в който бях омбудсман, е да изнеса
работата на институцията не просто на терен, там където са проблемите на хората и в най-малките населени места, но и там където се вземат решения, които са важни за хората. Например, за първи път омбудсмана се появи на заседание на КЕВР, там където се определят цените на тока, на парното, на водата и никога повече не пропусна заседание, което по теми, които са важни за хората. Научих институциите, министрите, шефовете на агенции, депутатите да идват в институцията на омбудсмана и всяка една важна тема, например, ако извадим пътната безопасност, защото стана дума за катастрофи, да бъде дискутирана с участието на всички институции, от които зависи. Не съм пропуснала заседания на общински съвети, когато се вземат важни за хората решения, на парламентарни комисии, когато се приемат законови поправки, които се отнасят до правата и свободите на хората. Когато обаче институциите не хаят, това, което съм правила и което смятам, че омбудсмана трябва да прави, е граждански коалиции с активните граждански организации, които работят в съответния сектор. И ще дам пример. Например, защитата на животните. С организациите и четири лапи, и за тези, които говорят без глас, с всички организации, които имат отношение по темата, сме предприемали конкретни стъпки. Или ако става дума за децата, Националната мрежа за децата, заедно с институциите, например по проблемите за децата в конфликт с закона, или щадящото правосъдие, или децата в родителски конфликти. Така че на място, там където се вземат решения, медиатор и мост, но когато институциите не хаят с натиск, както и подкрепа на граждански протести. Искам да кажа, че и като омбудсман, и като председател на гражданска платформа съм подкрепила от сърце с лично участие протести и с пътна безопасност, и свързани с цени на ток, и свързани с насилие над животни, и с неглижиране от страна на институциите на гражданите. Така че граждански коалиции е формулата. Вижте, ако се върнем на основния акцент в този въпрос и търсим как би могъл да бъде подобрен диалога между институциите и гражданите, да, вън от всяко съмнение, че в този диалог в момента има редица проблеми. На мен ми се ще да виждам институцията на омбудсмана не като от една страна информационен деск за трупане на статистическа информация относно различен тип проблеми, които се адресират почти механично. От друга страна, не искам да виждам институцията на омбудсмана и като някаква специализирана инстанция за произнасяне на присъди по отношение на определени институции или на определени действия на институции. А именно чрез диалога като способ за решаване на конфликти и на кризи да намираме правилните и ефективни решения. Сега разбира се, че могат да бъдат давани теми и примери във всяка една обществена сфера, но аз мога да ви кажа, че като човек, който е бил в системите, например, на външните работи, на образованието, на икономиката, на транспорта, на регионалното развитие и благоустройството, на всяко едно от тези места съм успявал с такъв конструктивен диалогичен подход да променям основното разбиране, между другото, от което идва и проблема с диалога между администрацията и гражданите, основното разбиране в администрацията, че ние правим нещо така, защото така се прави от край време, а не защото го правим така, както е правилно да го правим. Само че има начин този принцип, за съжаление доста дълбоко вкоренен в администрацията, да бъде овладян и реорганизиран в съвсем друг канал на енергия. И тук функцията на омбудсмана като обществен защитник и като медиатор, според мен, има основно значение. Госпожо Делчева, кои са вашите 3 топ приоритета и защо са точно те? Вие изборихте в началото, говорейки за професионалния си път, социални права на граждани, детско правосъдие. Това ли ще остане в фокуса на вашето внимание? Толкова са много темите, по които трябва да работи един омбудсман. В никакъв случай нито една от тези теми няма да бъде пренебрегната и разбира се, на всяка една жалба ще бъде отговорено.
но със сигурност ще се концентрирам или ще фокусирам по-голяма част от дейността си върху правата на уязвимите групи и не за друго, а за това, защото тази уязвимост създава предпоставки да се злоупотребява повече с техните права и така имам усещането, че това задълбочава липсата на чувствителност и на ангажираност от страна на административните органи. И ето защо трите основни приоритета, по които ми се иска да работя, са правата на децата, правата на възрастните хора, за които това е едно ново направление, за което не се говори въобще, и домашното насилие, което е тема, мисля, болна в нашето общество. Ще кажа само по две изречения за отделните теми. Не само детското правосъдие ще бъде в моя фокус. Това е нещо, по което има много да се работи и мисля, че няма да се случи изведнъж, но съм сигурна, че ще има много съмисленици в тази посока. Иска ми се да се работи малко повече и по отношение на децата в риск. При възрастните хора, те като уязвима група, обикновено когато става въпрос за тях, се сещаме само за пенсиите, за това как има добавки, дали ще има по Великден или по Коледа добавки, а всъщност за тях е много по-важно да имат право на достоен живот, право на здравеопазване, социална защита, осигуряване, независимост и автономия и най-вече имат нужда от защита при злоупотреби. Наскоро имаше случай с една възрастна жена, която почти загуби апартамента си. Постоянно сме свидетели на злоупотреби, свързани с алоизмамниците. Така че това ми се струва, че е нещо ново, ще бъде нещо ново в фокуса на омбудсмана. И не на последно място, разбира се, домашното насилие. Знаеме, че там има една стратегия, която все още една програма по-скоро за превенция и защита, която към момента не се изпълнява и мисля, че там има доста работа. Господин Маргаритов, вашите три основни приоритета, защо избирате тях? И за мен тук е интересно каква е разликата между това да защитаваш правата на потребителите в Комисията за защита на правата на потребителите и като омбудсман на България? Това те първо предстои да установим, разбира се, ако смея да се пошегувам така. За кое да се обадим на комисията и за кое на омбудсман? За всеки случай на двете. Така е, да. Вие Извинете, някак си разчетохте моите мисли, защото аз ще започна, разбира се, с потребителските права и тяхната защита. Мисля, че друг подход би бил доста екзотичен от моя страна. Още повече, че сега, днес, потребителските права са доста накърнени в чувствителни сектори. Достатъчно е да посочим като пример само високите цени на стоките от първа необходимост. Все още липсващата нормативна закрила по отношение и на гражданите, които са изпаднали в незавидно финансово положение, и на онези спрямо, които са насочени принудителни действия за събиране на лоши кредити, нека ги наречем. И още можем да изброяваме, и тук съм напълно съгласен с госпожа Манолова, че взаимодействието на тези две институции единствено може да доведе до някакви трайни решения. Първо, защото Комисията за защита на потребителите в една или друга степен е ситуационен орган. Той е контролен орган по отношение на пазара и това, което може да прави, е да реагира по жалби и сигнали на потребители или по свои кампании, като извършва проверки. И в резултат на тези проверки установява има ли нарушения, съответно ако има нарушения, налага санкции. Разбира се, това от една страна не е лошо, защото ако тръгнем по обратен ред, омбудсмана не може да налага санкции и няма такъв тип контролни правомощия по отношение на пазарните механизми и функционирането на пазара, на нелоялните практики, на неравноправните клаузи и така нататък. Но пък силното оръжие на омбудсмана, и може би това ще го повторя още доста пъти в хода на настоящата дискусия, е в това той да познава проблема, да може да го адресира правилно и да действа в режим на диалог за неговото решаване до край.
Имали сме такива случаи и по повод заедно. двойните стандарти. Ще стане въпрос по-нататък сигурно и така нататък и така. Тоест това е доказано работещо и смятам, че този приоритет и затова е толкова важен, защото ние от нещо, което е доказало, че работи, можем да мултиплицираме този подход към нещо, което за съжаление не е доказало, какъвто би бил моят втори приоритет като тематика, и това е въпросът, свързан с децата и младите хора с увреждания. Аз съм акцентирал върху този въпрос в резюмето на моята концепция, представена в комисията в Народното събрание. Разбира се, това е една огромна тема и тук най-важното е, че освен усилието на институциите, ние имаме един силен неправителствен сектор, който би трябвало да държи компаса в правилната посока на решаване на тези въпроси. А там има много неща. Има проблеми с достъпа до образование, с достъпа до пазара на труда, с една такава чисто, за съжаление бих казал, обществена и гражданска стигматизация на част от тези граждани по абсолютно незаслужени причини. Ще ви помоля по-кратко към и така приоритет. И затова казвам третия приоритет. Това са приоритетите, които администрацията на омбудсмана е изброила в отчетния доклад за 2024 година, който буквално преди 2 дни стана достъпен, така че аз се присъединявам и като мой абсолютен приоритет възприемам приоритетите на колегите от администрацията. Благодаря ви. Госпожо Манолова. Очаквано първия приоритет е изнасяне на работата на институцията изцяло на терен. Хората очакват това от мен, ако бъда избрана за омбудсман. Със сигурност ме чакат първо там, където има най-големи проблеми. Безводието е приоритет и проблем номер 1, ако се ориентираме и по доклада на омбудсмана за 2024 година. Това са десетки, стотици населени места, които са оставени буквално без вода. Очаквано това е Велико Търново, Плевен, Хасково. Подкрепила съм протести на хората от Велико Търново срещу работата на ВиК Йовковци, така че ще отива отново. Имам план как да бъде осигурена питейна вода, как да бъдат спазени законовите изисквания и какво да се направи. Втория приоритет на фона на надигащата се и в европейски, и в световен план вълна на неглижиране и потъпкване на човешки и на граждански права, институцията на омбудсмана става изключително важна като преграда срещу това. И съвсем очаквано във втория приоритет съм посочила правата на уязвимите групи. Това са, разбира се, децата в конфликт с закона, децата в риск, родителски конфликти, децата бежанци, имигранти, непридружените деца, децата с увреждания, децата с специални образователни потребности, също така и хората с увреждания, но също и малцинствените групи, тези, които са стигматизирани, тези, които са нарочени и чието права така най-тежко са неглижирани. Няма как и аз да не отбележа като трети приоритет правата на гражданите срещу доставчиците на обществени услуги, монополистите, финансови институции, банки, колектори. Сега знам, че това не звучи много омбудсманско. И тук част от правозащитните организации ще ме погледнат така, но това са права. И това са битки за права. И отново, ако погледнем проблемите на гражданите, това са едни от най-често срещаните нарушения, когато просто монополистите, дали търговски вериги, дали ЕРП-та, ВиК-та или банки и финансови институции, просто се гаврят с хората. Извела съм и един друг важен приоритет, който може би ще развия по-късно – правото на добро управление. Това освен публичност и прозрачност и гражданско участие е и антикорупция и противодействие на конфликта на интереси. Благодаря ви. Има един въпрос, който е важен, особено за хората, които са в аудиторията тук. Ще ви помоля обаче, понеже малко сме извън времето на тази част, да ми отговорите конкретно и максимално кратко на него. Това е въпросът, който е свързан с независимостта, безпристрастността на институцията на омбудсмана, но тогава, когато тя работи заедно с гражданските организации. Бихте ли предложили механизми за постоянно гражданско наблюдение на институции и бихте ли включили граждански организации в него? Заповядайте.
Нека да бъдат кратки отговорите, за да минем към индивидуалните ви платформи. Да, аз ще спомена само за една инициатива, която мисля, че ще даде отговори на двата въпроса. Мисля да направя инициатива, която се казва обществен наблюдател, като механизъм за мониторинг на препоръките, които омбудсмана е дал на институциите и за тяхната степен на изпълнение. И мисля, че точно в оценка на изпълнението на тези препоръки могат много активно да се включат гражданските организации. Разбира се, точният начин, по който ще бъде направена тази инициатива, ще включва редовни доклади, срещи с неправителствените организации, така че ми се струва, че един такъв механизъм много би могъл да помогне гражданските организации да бъдат по-активни относно прозрачността и отчетността на институциите. Много ми се иска тук в тази инициатива да вкарам повече младежи, защото това са хората, които в следващите няколко години ще бъдат активните гласоподаватели, ще бъдат част от управлението и не на последно място, защото правата на децата и на младите хора са част от моята платформа. Така че на вашия въпрос отговарям с тази инициатива обществен наблюдател. Господин Маргаритов. Съвсем кратко, естествено, че принципите на независимост и безпристрастност, както и на прозрачност и отчетност, е невъзможно да бъдат отстоявани без участието на гражданското общество и в частност на неправителствените организации, така че всякакъв тип механизми за повишаване на институционалния диалог, включително ако щете формати от различно естество, ще търся начин да бъдат създавани и поощрявани. И отговора най-кратко е да, естествено. А вие, госпожо Манолова? Самия екип, администрацията на омбудсмана е профилиран, дирекции и отдели, но всъщност там важни са експертите, дирекция права на децата, социални права, права на потребителите, права в здравеопазването и по един естествен начин наблюдението от институцията на омбудсмана на всички важни за хората теми, включително и това, което влиза в дневния ред на институциите, се следи от това специализирано структуриране. Освен това, всеки един от ресорите, тъй като наистина огромна е работата на институцията, като гледах само докладите, които аз съм писала за 4-те години, докато бях омбудсман, направо се чудя как всичкото това е свършено, но това го прави изключително подготвения, високо квалифициран екип на омбудсмана, следейки различните теми. Естествено, ние сме в комуникации с съответните граждански организации. Да, записала съм в платформата, ще създам граждански съвет, но така или иначе работата с гражданските организации се случва и в институционална среда. Ето сега, като гледам госпожа Шабани, например, с нея сме били заедно в парламентарни комисии, в които сме отстоявали реформата в Института на запрещението или Закона за социалните услуги. С детската мрежа сме се занимавали с стратегията за децата, с децата в конфликт с закона, например така наречените интернати, в които деца растат зад решетки и на практика бедността е криминализирана там, защото те са от такива семейства. Борили сме се срещу това също с неправителствения сектор и всеки път, когато темата за детското правосъдие и за закона за отклоняване от наказателно преследване на малолетни и непълнолетни е бил на дневен ред, сме били с съответните граждански организации. Така че механизма съществува, той просто трябва да бъде доразвиван. Слагаме точката тук и сега по няколко въпроса към всеки от вас, свързани с индивидуалните платформи, с които вие кандидатствате за поста омбудсман на Република България. Госпожо Делчева, в представената от вас концепция присъстват теми като социалните права на гражданите, правата на хората от уязвимите групи, прави впечатление силния акцент за желание за работа с граждански организации. И ето сега тук виждам
Ваша кауза е да има модерен закон за детското правосъдие, не може да действа текстове от 1956 година. Как в този смисъл бихте откроили основните акценти на вашата платформа в това взаимодействие? Вие с кого в промяна на средата? Вие с гражданските организации, вие с другите институции, вие в среща с партиите в парламента? За съжаление, положението с закона, за така наречения закон за детското правосъдие е достигнало до такова ниво, че в момента, ако се събере поредната работна група, той няма да реши проблема. Проблема е на концептуално ниво и това изисква да се събере експертизата на неправителствените организации и да се работи много активно с институциите и с политическите партии, тъй като там в момента просто липсва воля това нещо да бъде направено. Аз като родител не мога да приема, че от много години в България няма концепция за децата. Няма такава стратегия. Така че първото нещо, което трябва да се направи, е да се работи с институциите, с политическите партии, да се постигне съгласие за това в каква посока в крайна сметка ще върви въобще идеята за децата, техните права и в частност закона за детското правосъдие. По отношение на сътрудничеството с гражданското общество срещу ограничаващото законодателство, как планирате да си сътрудничите с организациите в осъществяването на различни застъпнически дейности? Вие говорите за това, че е много важно хората от уязвимите групи да имат достъп до правосъдие, те да не се чувстват изключени от всичко това, което ни се полага като право. Как виждате в някакъв конкретен план взаимодействието с тези граждански организации? Както казах преди малко, моето намерение е да започна да работя и в по-малките населени места и най-вече в тези райони, в които няма общински обществени защитници. В момента в около 240 общини няма така нареченият омбудсман. И ми се иска там да се започне да се работи много по-активно, било чрез организиране на публични срещи или различни формати, информационни кампании. И като говорим за общинските обществени защитници, мисля, че мрежата от такива би трябвало да се разшири. Как би функционирал постоянен граждански консултативен съвет към омбудсмана, така че той да не се припокрива с други формати? Аз по-скоро си го представям като отделни тематични консултативни съвети, когато има необходимост, защото ще е много трудно да бъде направен един, който да отговаря на нуждите, които има омбудсмана във връзка с различните жалби, които ще се разглеждат. Така че си представям по-скоро тематични. Кое друго във вашата платформа, във вашата концепция смятате, че отличава вашата кандидатура от останалите? Мисля, че диалогичността. Всъщност това мисля, че е най-важното, което трябва да прави един омбудсман, да бъде диалогичен, да бъде в същото време и твърд, да отстоява това, в което вярва и да предоставя платформа на абсолютно всички заинтересовани страни. Не само гражданските организации, но и институциите и отделните граждани. Благодаря ви много. Господин Маргаритов, в своята концепция споделяте, че приложението на закона задава широта, достатъчно голяма, за да не може да бъде отхваната от една концепция, също така, че се появяват така наречените кризи на момента, които изискват екипна работа за преодоляването и разрешаването им. Преди малко говорихте за това, че искате ваш акцент да бъде работата свързана с правата на хората с увреждания, особено на младите сред тях, които са лишени поради хиляди несвършени неща от елементарни права. Какви конкретни приоритети бихте предложили като свои действия, като свои инициативи в защита на правата на тези уязвими групи? Значи тук в този въпрос има два подвъпроса. Първият е свързан с това, че една концепция трудно би могла да дефинира
всичко това, което днес или утре, защото вече почти сме утре, живия живот ще извика на вниманието на институциите и в частност на омбудсмана. И тези кризи на момента, които, например, ние днес наблюдаваме, са основно, както вече успях да посоча, в областта на потребителската защита. Тоест, бих предложил различен тип мерки, които да се предприемат, за да могат да бъдат решавани тези кризи на момента. Ако говорим за конкретно повишените нива на цените на малката потребителска кошница в последните месеци, има няколко стъпки, които могат да бъдат извървяни и то според мен без да е необходимо да се прави радикална реформа в законодателството. Достатъчно е да се оптимизира дейността на контролните органи, те да получат своите прозрачно определени нови състави с нови мандати и да заработят със съответната мотивация, с която предполагам би заработил и всеки един от нас като новоизбран омбудсман и с енергията, която би трябвало да вложи, за да реши тези кризи на момента. Това е отговора на въпроса ми относно необхванатите в концепцията неща, макар и давайки конкретен пример, посочен в нея. А относно специалното внимание, което съм отделил и го казах, когато говорих за моите топ 3 приоритети на хората и на младите хора, децата с увреждания, това е така, защото включително и от неправителствения сектор получих доста сигнали, когато работех по тази концепция и извън темите, с които така и иначе съм запознат във времето, търсих и другите предизвикателства, които ще бъдат обект на внимание още от първия ден, че там има натрупани проблеми, свързани с достъпа до образование, с достъпа до нормална инфраструктура обществена, с една, за съжаление, много неприятна, защото тя не е само институционален проблем, стигматизация на тези хора, което им пречи да се реализират пълноценно в живота, включително чрез достъп до пазара на труда. Ето тук, например, има много какво да се прави в двете основни посоки. Комуникацията с компетентните институции за това да осигурят достатъчно програми за достъп на тези хора до пазара на труда и много сериозен контакт с работодателските организации, с синдикатите, за да може и там да се търси подходящото включване на тези хора в пълноценния живот. Тоест, ето това общо взето съм имал предвид, когато съм казал тези две неща и тези два въпроса съм развил в своята концепция. Да ви помоля в оставащите 2 минути за вашето представяне по темата за концепцията, как виждате ролята на организациите, преди малко споменахте, получавал сте такива сигнали на неправителствения, гражданския сектор, когато става въпрос за постигане на резултат по приоритетите, които вие очертахте. Как реално си представяте, че може да работите заедно? Ами вижте, институционалното обвързване е въпрос на конкретни разговори и на конкретна среда за работа, като тук може да бъдат гъвкави подходите в зависимост от темите, които се обсъждат с тези неправителствени организации. Но от моя гледна точка изобщо неправителствения сектор, в която и да е сфера на обществения живот и по-специално тези, които са в компетентността на омбудсмана, наистина играе ролята на един нормативно-морален, ако мога така да кажа, в момента леко импровизирам, но компас, който показва вярната посока на една такава институция, каквато е омбудсмана. Защото когато той е обществен защитник и търси посоката за решението на даден въпрос и иска тази посока в режим на диалог да я сподели с институция, или ще бъде с браншова организация, или ще бъде с конкретен търговец, или ще бъде, ако става дума за някой от монополистите и така нататък, този ориентир от една страна ще му даде увереност в стъпките, които извървява, и от друга страна ще му гарантира, че няма да залитне в дадена посока и да настъпи интересите на хората за сметка на нещо и друг интерес. Така че това е за мен ключовата роля на неправителствения сектор и това бих търсил аз ежедневно като подкрепа в институционалната ми работа. Благодаря ви, госпожо Манолова. Бихте ли дали вашите конкретни примери за това как бихте засилили взаимодействието между институцията на омбудсмана и неправителствения сектор? Тъй като вече говорих по тази тема, сега бих искал да обърна внимание на един друг аспект, който според мен е изключително важен,
Омбудсмана има правомощие да въздейства върху нормативната уредба, именно във всички случаи, в които през законодателство се засягат права на граждани, да излиза със становища, да прави предложения. Развих това правомощие на омбудсмана, тъй като народните представители са много заети хора, които имат много ангажименти, и е много по-лесно, вместо да им пишеш препоръка 10 пъти приемете закон за частния фалит, приемете закон за частния фалит, просто да го напишеш. И развивайки така тази улесняваща дейност за народното представителство, разбира се, мои партньори бяха неправителствени организации. Ето тук виждам Българския институт за правни инициативи. Заедно с тях написахме всъщност закона за частния фалит. Абсолютно професионално проучихме, направихме едно проучване на общественото мнение, нагласите, очакванията и сега, о Господи, 2019 година през юли, заедно с БИПИ, с стартъпите, тъй като това е и тема, която касае младите предприемачи, го внесохме в парламента. Сега, колко години, 5 години по-късно, този законопроект миналата седмица най-накрая беше приет на правна комисия. По същия начин, заедно с граждански организации сме се борили и сме успявали по различни важни за хората теми. Например, така, заедно с правозащитни организации, с адвокатските съвети, успяхме да отменим чрез мое законодателно предложение арбитражните съдилища и тяхната възможност да съдят граждани. Всъщност този казус, сега с възрастната жена, за която стана дума, е една от вратичките в закона, но тогава това беше масова практика. 100 000 дела на годишна база беше произнесъл срещу потребители един от софийските съдилища. За справка, административния съд през същата година имаше 15 000 дела. Или падането на ДДС върху дарените храни. Направихме го с Българската хранителна банка, с редица организации, публични личности, за които темата с изхвърлянето на храни беше важна. От тогава и до сега темата с храните и с двойните стандарти, тогава ги работихме заедно, но сега я продължих, като заедно с граждански организации организирахме бойкота на хранителните вериги, написахме закон за пределните надценки, сега и министъра на земеделието върху този закон е развил негово законодателно предложение, т.е. в цялата верига идентифициране на проблем, намиране на решение, изписване на решението, събиране на гражданска коалиция, която да го реализира, омбудсмана има водеща роля. Още един акцент от вашата концепция – подобряване на обществените услуги чрез развиване на гъвкав и отзивчив персонал, както и достъп до повече онлайн услуги. Имате ли конкретен план как може да стане това в рамките на минута и половина? Това не е от моята концепция, със сигурност. Извинявайте. Да, виждам, че... Заслуша се. Аз за това, защото видях сега, затова станах да си взема, това е концепцията. Ако някой има време и желание и нерви, може да я прочете. Кой ще си признае от чия концепция това? Много ми харесва. Ами това е хубаво. Това е хубаво, но абсолютно не относимо към разбирането на омбудсмана за работата на експертите в институцията. Аз всъщност, понеже прегледах концепциите на колегите и имам идея това къде би могло да бъде с оглед звученето на цялата концепция, но със сигурност не е в моята. Иначе, ако можем да кажем, въобще, според мен няма как експертите в омбудсмана да бъдат наречени персонал, но ако някои имат нужда от, как беше казано, гъвкав и отзивчив, хората в приемната на дневна база, които приемат минимум по 40 души и са в условията на непрекъснат бърнаут, би могло да се мисли как тяхната работа да бъде ротирана и с други експерти. Аз затова съм предложила екипния принцип на работа, за да наистина хората да не прегарят, правейки едно и също буквално всеки ден, по много часове, с много хора, слушайки внимателно всеки, бивайки отзивчив, разбира се, няма как да не си,
към проблемите на хората, които са дошли там. Между другото, и аз тук бих добавил, съгласявайки се с госпожа Манолова, като човек, който е бил в орган изключително натварен, с много жалби, с много контакти в приемната. Освен този онлайн достъп, който би трябвало да бъде даден и който постепенно да измести част от физическия контакт, защото то е невъзможно, разбира се, ротирането на персонала, търсенето на уплътняване и експертността, която да подпомага тази уж на пръв поглед деловодна дейност, мисля, че е важно и като че ли аз се досещам, къде беше споменат. Госпожо Делчева, аз за да се измъкна от тази неловка за мен ситуацията, ще кажа две неща. Първа максима, винаги си проверявай всичко сам, колкото и хора да ти казват, че ти помагат. Признавам си, че не съм го проверила, нямам проблем с това да го призная. От друга страна също се замислих, защото си казах, не е ли всъщност това някаква... Стори ми се, разбира се, интересно, доколко това може да се вписва в работата на омбудсмана и доколко му е работа на омбудсмана да се занимава с това дали е гъвкав и любезен персонала. Съжалявам, аз наистина не знам от чия концепция е този цитат и не бих искала да уязвя по никакъв начин човека, който може да го защити като идея, но явно не е тук сред нас. Това, което аз съм посочила в моята концепция, е развитието на новите технологии и възможностите да се използват социалните мрежи за по-добър достъп до младите хора. Това е съвсем различно. Това е съвсем различно. А защо е важно то според вас накратко? Както казах преди малко, смятам, че младите хора трябва да бъдат включвани все по-често в управлението. И мисля, че не трябва да забравяме техния глас, защото, както казах преди малко отново, те са следващите гласоподаватели и тези, които ще ни управляват. Благодаря ви много. Сега е време за залата. Вашите въпроси и въпросите от платформата Слайдо. Заповядайте. Ще ви помоля да бъдете кратки и конкретни, защото може би ще има въпроси, на които и тримата кандидати ще искат да отговорят. Заповядайте. Ето тук. Да, заповядайте. Да ви помоля да се представяте. Здравейте, аз съм Ирина Илиева, гражданско сдружение Алцхаймер България. Първо искам да благодаря на госпожа Делчева, че спомена възрастните хора. И моят въпрос към вас тримата е: по какъв начин ще се противопоставите на ейджизма? Благодаря. На ейджизма. Да, ейджизма. Добре. Ейджизм. Възраст. Ейдж. Нещо като расизъм на възраст. Дискриминацията към възрастните хора. Да, благодаря ви много. Още един въпрос, ако заповядайте. Заповядайте. Добре. Първо вашия, после вашия. Задръжте микрофона. Заповядайте. Много благодаря. Захари Янков, Български център за нестопанско право. Според мен едно от най-важните правомощия на омбудсмана е възможността да сезира Конституционния съд. Миналата година се прие една откровено хомофобска, но и много повече от това поправка в Закона за предучилищното и училищно образование, член 11. Бихте ли сезирали Конституционния съд във връзка с тази промяна на Закона за предучилищното и училищно образование? Благодаря. Заповядайте. Благодаря. Борис Миланов се казвам, студент съм от юридическия факултет. Моят въпрос е директно обаче към един от кандидатите, към госпожа Манолова. Тъй като, цитирайки вас преди малко, че работата на омбудсмана е важно да бъде на терен. Ще ви върна 5 години назад един репортаж на един журналист, Любо Жечев се казва, който беше във връзка с стеснения път на 8 декември. Това е въпрос, който засяга мен и много мои колеги. 5 години по-късно този път още е стеснен. Вие бяхте споменали, че се заемате с случая. Какво става с пътя? Това е моят въпрос. Благодаря. Сега, поред на номерата. Не, изчакайте, защото се натрупаха въпроси. Първо, правата на възрастните хора и как да бъде така, че те да не се чувстват изключени и да не бъдат по никакъв начин сегрегирани. Моля ви за отговор. Господин Маргаритов. Аз мога да кажа, че в опита ми като председател на Комисията за защита на потребителите винаги съм отдавал ключово значение на това уязвимите групи потребители, както наричаме ние възрастните хора, да бъдат в фокуса на внимание.
И между другото, мисля, че основен бенефициент на едно от нашите скромни достижения по отношение на контакта с мобилните оператори, а именно възможността да се прекратяват срочни договори с заплащането не на всички оставащи до края на тези договори вноски като неустойка, тяхното фиксиране като максимален брой само на 3, в крайна сметка ползваше почти изключително възрастни хора. Много други примери, разбира се, биха могли да бъдат дадени, но за да не се отклоняваме от въпроса, който все пак касае дейността на институцията на омбудсмана, имаме какво да разширим като работа в тази тема, тъй като почти всички права, които институцията на омбудсмана е призвана да защити, касаят възрастните хора. И правото на здравеопазване, и когато говорим и за хората с увреждания, разбира се, да, аз съм поставил акцент в моята концепция върху решаването на проблеми на децата и младите хора с увреждания, но разбира се, това далеч не означава, че нямам предвид всъщност всички тези хора, които заслужават да получат дължимата грижа. Така че определено позитивно настроен към тази група хора и негативно настроен към ейджизма. Благодаря. Госпожо Делчева. Със сигурност това, което може да направи омбудсмана, на първо време е да се направи анализ на жалбите от възрастни граждани, за да се идентифицират системните проблеми. Освен всичко друго, ми направи впечатление Националната стратегия за активен живот на възрастните хора, която е прията през 2019 година и е с хоризонт до 2030. Успях да намеря план за действие, който е за 22-23, но никъде не успях да намеря анализ на нейното изпълнение. Така че в тази връзка със сигурност ще направя усилия, за да видим докъде е изпълнението на тази стратегия. И разбира се, ще използвам всички останали възможности за диалог с институциите и с неправителствените организации, за да изготвим допълнителни препоръки за законодателни промени въз основа на тези анализи, които бъдат направени. Госпожо Манолова, да помоля и вас за кратък отговор. По отношение на възрастните хора, първо за това, след това следващите. Да, бих добавила това, което не е казано. И сега, без да съм омбудсман, безплатно дела, свързани с социално-осигурителни права и преизчисляване на пенсии, с екипа ми заведохме над 100 и с колеги адвокати от цялата страна и ги изгледахме до край безплатно. Така че проблема с адекватността на пенсиите и начина на тяхното преизчисление, който е абсолютно несправедлив, според мен е важен. Да, не става дума само за пенсии и за пари, но това е важно. Особено когато е несправедливо. Тук бих добавила Закона за възрастните хора, който би осигурил повече възможности за социален живот, и бих добавила една тема, която аз бих отворила. Това е именно възможностите за полагане на труд от възрастните хора и от вече пенсионираните, защото наистина сегашните пенсионери са по-различни от тези преди десетилетия и в условията на демографска криза, липса на работна ръка, особено на високо квалифицирана, възрастните хора могат да бъдат много адекватно включени. Работя с двата пенсионерски съюза, двата най-големи пенсионерски съюза, и всъщност сред организациите, които издигат кандидатурата ми за омбудсман, са именно те, двата пенсионерски съюза, издигат моята кандидатура, и това е и признание на всичко, което сме правили заедно, включително и сега бойкота на хранителните вериги го направихме заедно, защото в огромна степен цените в малката потребителска кошница се отнасят и до възрастните хора. Следващия въпрос беше свързан с това: ще сезирате ли Конституционния съд за промените в Закона за училищното и предучилищно възпитание? Тук краткият отговор е да. Краткият отговор е да, господин Маргаритов. Краткия може ли? Аз първо бих казал, че механизма, все пак да внесем това уточнение, че омбудсмана не сезира директно Конституционния съд, а по въпроси, които имат отношение към защита правата на човека, той се обръща към конституционните органи, които сезират Конституционния съд. А относно отговора на конкретния въпрос не бих могъл да дам такъв, защото не знам какво е изменението в член 11 на Закона за училищното и предучилищно образование.
Госпожо Манолова, Да, кратко, обаче моля ви много кратко. Да, има право омбудсмана, наистина по въпроси, които засягат правата на гражданите. Като омбудсман съм ползвала многократно този механизъм. Сега даже е забавно да кажа каква беше първата конституционна жалба. Ще спеста, добре. На случая с член 11 става дума за нарушение на права. Още повече развитието изобщо на тези промени, които доведоха до това да бъдат изготвени списъци, в които да се фиксират неудобни педагози, учители, е нещо, което трябва да бъде своевременно пресечено. Аз даже се удивявам как... Айде сега няма омбудсман през последната една година, но Висшия адвокатски съвет, който също може да подава директно жалби за накърнени права, защо не го е направил? Да помоля и вас за пътя на... Всъщност става дума за огромната яма, която е изкопана до Университета за национално и световно стопанство с екипа ми от гражданската организация Изправи се БГ. По принцип следим някои привилегировани фирми до предишното кметско ръководство в София, които в един момент сега ще се окажат приближени до сегашното. Става дума за една фирма, направо ще я кажа, защото в подобна среда, когато бях на гражданско изслушване като кандидат за кмет на София, назовах фирмата Бароко, която строи в студентски град абсурдни сгради при нарушаване на всякакви градоустройствени правила. Оказа се при първото изследване на тази огромна сграда, която ще унищожи игрища, паркове, спортни терени на Университета за национално и световно стопанство, че става дума за абсолютно незаконно строителство. Сезирахме тогавашния кмет, главния архитект, прокуратурата и в крайна сметка този проект беше спрян, защото представете си с какъв мащаб е, той е незаконен. Те го изграждаха без надлежни разрешения за строеж. Естествено, сега освен, че извадихме едни плакати по отношение на Здравков, предишния главен архитект, тъй като абсолютно бездействаше кметския екип тогава, сезирахме и новия кмет. За съжаление, защото все пак нито омбудсмана, нито гражданските организации могат да свършат работата на институциите, ние буквално и в състъпването на Терзиев на кмет 2 пъти го сезирахме с тази незаконна дейност да бъдат санкционирани съответните строители и тези, които са разрешили това безобразие да се случи. Тук всъщност става дума за правото на гражданите на добро управление и добра администрация, което и като граждански активист следя да бъде спазвано и за гражданите на София. Маргаритов, искате реплика? Кратка? Искам само да добавя, сега когато вече горе-долу стана ясно какво пише в този текст, разбира се, колега, правото е въпрос на справка, казват някои юристи, но аз като юрист вярвам повече на текстовете, отколкото на числата. Да, действително, такива неща нямат място в законодателните актове, така че бих направил необходимото по предвидения в закона и Конституцията ред. И още една съвсем малка добавка, просто се разсеях за секунда. Една изключително важна тема, засягаща възрастните хора и тяхната защита, е подобряването на достъпа до лекарства. Това е една тема, която в последните 2 години стои с особена острота. Аз специално бях си намислил да я кажа. Ето, сетих се, покрай това, че ми се активизира малко мозъка във връзка и с въпроса за ученическото образование. Да, това е нещо, по което също бих работил активно, защото не е допустимо да има възрастни хора в отдалечени краища на страната, които да нямат възможност да се снабдят с техните жизнено необходими медикаменти. Тук бих добавила аптека Промахон, ако сте чули за нея. Да, знаем за... Липсващите лекарства на българския пазар. Госпожа Делчева нещо в... Това беше мобилните аптеки. Като политика за възрастните хора. Да, със сигурност това, което бих искала ще наблегна в своята работа е да направя всичко възможно да осигуря активно участие на възрастните хора в обществения живот и при взимането на решения за своето здраве, финанси и начин на живот. Благодаря ви. Аз също позволявам си гражданска реплика. Смятам, че България е голям длъжник на възрастните хора, които
имат съвсем друг начин на живот и роля в нашето общество от този, който имат в съседни държави. Това е просто срамота. Заповядайте с вашия въпрос, след това два от слайдо и продължаваме с отговорите. Здравейте. Благодаря. Благодаря на тримата кандидати за омбудсман, че са днес тук, за да можем да зададем директно въпросите си. Доктор Благородна Макева съм аз. Работя активно правата на децата, защита от домашно насилие. Въпросът и към тримата е: в тези две сфери, кои са най-проблемните аспекти, които вие като кандидати за позицията омбудсман виждате, и как точно смятате да работите, за да бъдат преодолени те? Какво от вашите качества, които имате, ви прави по-добри за справяне с тези проблеми от останалите? Благодаря. Благодаря и аз. Кой би искал първи да вземе отношение? Заповядайте. Аз като кавалер да понеса тежестта на отговора. Вижте, мисля си сега, че едва ли някой от нас, в това число и аз, има някакви специални качества, които да го правят по-способен да реши тези проблеми, но съм абсолютно убеден, че и тримата имаме към тях необходимото отношение. И като родители, и като общественици, и като хора, които са работили в тази сфера, повече моите колеги, по-малко аз. Но и тук, както и при вече коментирания неколкократно въпрос за децата и младите хора с увреждания, ние сме като общество длъжници по тези две теми на своите деца и трябва да се заемем с решаването на проблемите. Тоест, неправителствен сектор, институции, формати, конкретни действия и така да бъдат преодоляни тези проблеми, защото, как да кажа, никое нещо не би могло да направи един човек по-специален да реши един проблем от желанието му да го направи и енергията, с която той ще предприеме действията да го направи. В това отношение аз съм готов и имам желанието да го направя. Благодаря ви, господин Маргаритов. Госпожо Манолова. Разбира се, правата на децата засягат и правото на качествено образование, децата с специални образователни потребности, правата в здравеопазването, детската болница, детското правосъдие, разбира се, защото децата в системата на правосъдието участват в различни качества. Дете жертва, дете свидетел, дете извършител на простъпки, за които по сега действащия закон се наказва брутално тежко. Но аз бих искала, тъй като имам предложения за решения, те са изписани в концепцията, да обърна внимание на нещо, което смятам за изключително важно, и то е детското участие. Участието на децата в процеса на вземане на решения и в качеството си на омбудсман през 2015-2019 бяха избрани първите детски омбудсмани. Стана практика в училищата демократично и с гласуване да се кандидатират, да защитават концепции, да бъдат избирани детските омбудсмани. Горещи телефони, на които децата да могат да сигнализират, и просто тяхното привличане в кампании, в които се приема, примерно, детската стратегия. Стратегията за детето няма как, не би следвало да се приема без по подходящ начин децата да се включат в обсъждането, включително и на законови норми, които се отнасят до тях. Госпожо Делчева. По отношение на детското правосъдие, аз си направих труда преди да дойда да си отворя стария законопроект на закон за отклоняване от наказателно производство и налагане на възпитателни мерки на непълнолетните лица. И мисля, че това ще стане. Това вече става много актуален проблем, имайки в предвид и последните случаи с едни юноши, които в мола бяха извършиха няколко хулигански действия. Моите опасения са, че все по-често ще виждаме такива неща. Всеки ден го виждаме. Да, и в тази връзка ми се струва, че ние сме длъжници и трябва да създадем адекватни корекционно-възпитателни услуги за тези деца.
Спомням си тогава, че говорихме много за специализацията на всички експерти, които работят с деца, работа индивидуално с всяко едно дете, което е в конфликт с закона, дори създаването на национална служба и национална служба за възпитателна подкрепа. Мисля, че все още всъщност най-големият отпор стои от част от институциите, които в момента се грижат за децата. Имам предвид социалните работници и опасенията на комисиите за борба с противообществените прояви, че ще бъдат закрити. Благодаря. Сега въпросът, който може ли само да кажа няколко неща и за домашното насилие? Много кратко. Разбира се, 3 неща. Развиване на мрежата от кризисни центрове, тъй като в момента са 13 и бих внесла отново предложението на омбудсмана Диана Ковачева за инкриминиране на изтезанието и унизителното отношение.